Електрическите автомобили все повече навлизат по нашите пътища. И въпреки значителните им предимства, има хора, които се съмняват и имат резерви по отношение на този вид транспорт, чието срещаните притеснения са по отношение на цената им, наличната инфраструктура за зареждане, необходимото време, екологичните разходи за производството им, както и навика да използваме традиционните автомобили. Някои хора все още не разполагат и с достатъчно информация относно екологичните и технологичните им предимства, както и за иновациите в областта на електрическите автомобили. Ползването на електромобили може да предостави редица икономически ползи, както за индивидите, така и за обществото като цяло. А ето и някои от тях. Намалени разходи за зареждане, по-ниски разходи за поддръжка, фискални стимули и субсидии, по-малки експлоатационни разходи. Електромобилите използват електрическа енергия, която обикновено е по-евтина в сравнение с традиционните горива. Те обикновено имат по-малко движещи се части и по-малка необходимост от редовна поддръжка и сервиз в сравнение с автомобилите с вътрешно горене. Прилагат се и различни финансови стимули, като субсидии за закупуване, освобождаване от местен данък, безплатно паркиране на платени градски зони, безплатно зареждане на общински зарядни станции и други. А в последните години се наблюдава и значителен напредък в различни аспекти на технологията на електромобилите. Ето и някои от по-важните. Произвеждат се батерии с по-висока енергийна плътност, което увеличава пробега с едно зареждане. Усъвършенствани зарядни станции и подобрени батерии допринасят за намаляване на времето, необходимо за пълно зареждане на електромобила. А пък системите за регенеративно спиране преобразуват кинетичната енергия, генерирана по време на спиране или спускане, в електрическа, която отново се връща в батериите. Това увеличава пробега. Интелигентните системи за управление се използват за оптимизиране на управлението на батериите, зареждането и използването на енергията. Тези системи увеличават техния живот. Внедряването на леги и здрави материали като карбонови влакна и алуминий помага за намаляване на теглото на електромобилите, което пък подпомага общата им ефективност. Тези технологични иновации продължават да променят лицето на електромобилната индустрия и да правят електромобилите по-достъпни, по-устойчиви за масово ползване. Преходът към електромобилите носи със себе си различни възможности и предимства, които влияят на потребителите, обществото и околната среда.